През юли 2022 година компанията PDD Holding създава своето ново приложение Temu, абе както искате го наричате. Какво представлява Temu? Ами всъщност Temu е онлайн базар, който предлага високо намалени стоки. Някои от стоките са от 2 до 5 пъти по-ниски от тези на AliExpress, Wish и дори Alibaba. Но как Temu може да се позволи всъщност да продава толкова ефтини стоки без всъщност да е на някаква огромна загуба? Както знаем, в днешно време добра цена и хубаво качество доста често не са възможни, а да не кажа, че тези две думи са почти невъзможни да вървят ръка за ръка. Реално първото нещо, за което всеки един от нас ще си помисля, че просто нещата, които идват, са бокуци. Но има стотици видеа в американският YouTube на инфлуенсъри и казва, че всъщност качеството на някои продукти е задоволително, а на други е даже доста хубаво. Но всъщност има и доста отрицателни видеа в интернет за Temu, като напоследък те са даже повече. Доста хора, особено тиктокъри, съобщават, че са намирали микротранзакции, направени с картите им, даже са намирали данните им в черния пазар да се продават на обяви. Всъщност това ме навежда на мисълта, че историята се повтаря с старото им приложение Pinduoduo. То е било като Temu, само че за китайска аудитория насочено и е било спряно, защото е теглило нежелани зловредни софтуери в устройството, на което е изтеглено така нареченият malware. Temu в момента се разследва и е възможно да бъде изтрит за винаги. Но въпреки това, Temu е създал наистина страхотен маркетингов модел, който определено е много изкусителен за повечето потребители на приложението, в това число попадам и аз. Цената на почти всеки един артикул в сайта е силно намалена от 80 до 90% за кратък период от време. Това всъщност притиска потребителите на приложението да си купат ненужни продукти само заради изтичащата им добра цена. Всъщност, като се замислим, реално една друга доста популярна верига на име Jumbo, всички знаем, работи по същия начин. В Jumbo всичко е супер ефтино от 2 до 5 лева и накрая, когато излезем, се връщаме с сметка 200-300 лева. Не е ли така, хора, замислете се? И всъщност, реално Temu са били попитани как успяват да поддържат толкова ефтини цени, като тяхното обяснение всъщност не съм склонен да му вярвам, но е, че просто те директно ти достават нещата от заводи, те трябва да плащаш някакви такси и такива неща, което обаче не ми се струва вярно. Всъщност, реално, според проучване, Temu губят по $8 милиона на месец заради ниските им цени. С това мое видео също искам да предупредя, не насърчавам абсолютно никой да пазарува от това приложение. Даже бих ви посъветвал не просто да не пазарувате, а дори не си го свалите. Множество хора са казали, че телефоните им са били хакнати след като са изтегли това приложение. Ако искате да пазарувате и да си го теглите, го правете на ваш риск. От 10 минути търсим къде е BoxNow. Къде да си вземем пратката от Temu. Където е първата пратка и сега ще ми трябва телефона, с който снимам, за да взема и втората. Така, нека сега да въведем пина. Грешен код. Ще се върнем след малко. Така, здравейте, добре дошли. Вече в може би да очакваната част от видеото, в което най-накрая ще видим какво имам от Temu. Като първото нещо, ето това. Взех си някакви фейк бижута, сега ги виждате на екрана. Така че сега ще ги отворя. Така, аз вече леко ги отворих, защото YouTube мрази ножове и такива неща. И ето как изглежда нещото. Нека видим се 3, 2, 1... Окей. Това беше... Хора, това не изглежда зле, бе. Това изглежда legit, бе. Изглежда много яко, бе. Нека преминаваме и към другите неща. Добре, имаме някакъв пръстен. И според мен не изглежда зле, бе. Пръста ми! Даже има и обици. Има тук някакво герданче, който малко е момичешки. Мисля, че е момичешки. Ето фокусира. Явим гривната. Това е момичешко със сигурност. От първия продукт, между другото, съм доста доволен. Дай му девятка. Изглежда готино просто. Заклевам се, че така дойде. Това е за AirPods да чисти. Това са моите AirPods. Както виждате, нямам много уш на кал, но все пак ще се опитам. Би трябвало да сте гледали в TikTok, че може да си почистите AirPods-ите. И гледайте са. Абе, чисти, бе? Хора, това беше левче, май. На този продукт мисля да му дам 7, защото наистина... Не, даже 8, защото по принцип не е зле. Това сега, може би много хора от вас не знаят какво е. Tongue Scraper се казва. Метален, премиум quality. Това е Gouache Latte и Jolly Rancher. И Jolly... Какъв ранчер, бе, брат? Това нещо е все едно да си масажирате лицето. Правите различни упражнения. Това, между другото, доказано, че работи.
Хубаво качество е. На това, те вървяха в бъндъл, на това му давам 6, защото е малко грубо. Ето това това между другото също доказано работи, а ето това се едно си ролваш лицето. Това се усеща супер яко, на това му давам 8. Към следващата. Product name. Слагаш си тук течност за чистене на телефон и съответно пръскаш и с ето това го таковаш и би трябвало да стане много яко. Сега ще се върнем като го напълним със специална течност и го тествам. Сега трябва много внимателно да го изсипем. Сега. Идеята е... И сега идеята е с това да почистим. Извинявай. Това изглежда все едно тук, що си го купи. Добре, знаете ли какво? Все пак е телефон на баща ми, каже, сега ще му дам брошката и ще видим какво ще каже той. Какво мислиш? Колко даваш ще роде? 3. Това между другото е готино, ама той е много малък, бе. С това като цяло можеш да правиш някакви готини. Аз съм имал преди такъв, така че това му давам примерно 6, защото ако го огъна малко по-силно ще се... Така, това нещо, аз сега нямам чисто нови обувки, за да го, защо е толкова огромно. Това нещо се казва Crease Protector. Се слага в маратонките, за да не се крисна, число снимка. Това в момента, защото нямам не криснати маратонки, защото всичките ми маратонки, между другото съм ги криснал. За сега няма му дам оценка, но като гледам колко е хлабаво, всичко изглежда точно като на снимката, което е наистина интересно. Окей, хора, това видео колко време ще стане? Сега сетих, значи. Така, значи това ще го тестваме утре, но вие реално ще го видите в това видео. Това нещо се пълни с лед и се едно си масажираш лицето. Аз съм я правил тази практика преди. Това утре ще ви кажа колко му давам от 10. А защо всичко изглежда се едно отваряне и преди? Всичко марише на отвратителен Китай. Това накратко, докато си мислиш едно е така си масажираш скалпа. Хора, това е много приятно, наистина. Това ще го тествам тази вечер, ще ви кажа дали работи. Обработвам си видеото и напълно забравих да дам оценка на масажера за скалп. На масажера за скалп мисля да му дам 7 от 10. Може би сте ги гледали повечето тези неща в TikTok. Все едно слагаш някакви... да си миеш лицето и е така търкаш и е много, между другото, приятно. И това като цяло мога го използваш да си миеш тялото. Готино. Хора, между другото, право на мен, на втори продукт не съм му дал оценка, на масажора, за смисъл за лице, му давам 9, защото наистина е много приятно. Нещо, което вече сте видели на thumbnail-а, това се казват height increasers. Какво представлява това? Сега ще ви... реално това какво представлява? Значи, това са като надига крака и той има различни степени и така се едно ставаш по-висок. Как се върнем към видеото, реално това бяха нещата, които взехме. Тимо дадох 60 и нещо, вие в момента го виждате на екрана. Има още едно нещо, което трябва да направя. Да видя дали абсолютно всичко е дошло. Тези джулерито, height increaserите, гуашолато дойде, гребена, това, тези. Така че абсолютно всичко дойде. Без базик, повечето от тези неща ще ги ползвам. Някои от нещата ги взех все пак, за да има контент за видеото. Като финал за това видео мога ви кажа, че с това видео се изкарчиха 60 и нещо лева, така че моля ви харесате. Обичате и може да напишете един коментар, ако искате част 2, напоръчвам си бокуци от Тимо. Ако това видео събере примерно 120 лайка, правя втора част на видеото. Мерси много, че изгледахте видеото. Аз бях Кала, мерси много на оператора, моя баща. И ще се видим в следващото видео. Чао, чао!